Добър вечер, гледате Линия култура по БНТ-2 от студиото в Благоевград. В това издание на предаването ще ви представим богатството на българския фолклор, който провокира съвременните творци да интерпретират по уникален начин родната култура. Поводът да представим силата и магията на народното творчество в съвремието е концерт-спектакълът «Едновремски истории», който ще бъде представен на 29 май в зала 1 на НДК. В студиото са Даниел Костов, продуцент на концерт-спектакъл «Едновремски истории» и ръководител на фолклорен ансамбъл на Магдана и композиторът Петьо Кръстев. По негова идея е създаден спектакъл. Добре дошли в студиото на Линия култура. По време на предаването ще ви представяме в преки включвания и подготовката на студентите от фолклорният ансамбъл в Югозападния университет, които усилено репетират за участието в грандиозния концерт-спектакъл «Едновремски истории». Добре дошли в студиото. Започваме с разговор. Един спектакъл, който обещава много. С участието си, с музикално-танцовите, танцовия разказ, който ще бъде представен. Как се появи идеята за едновремски истории и защо едновремски истории? Здравейте. Значи, идеята за заглавието «Едновремски истории» всъщност е на Георги Гаров. Но пък аз съм се замислял върху следното нещо. Нашето творчество, нашата работа е свързана с старината и с традицията. Тоест ние предлагаме на публиката един въображаем свят, едно минало. Но пък така, гледайки нашата действителност, нашия живот, аз реших, че всъщност тези едновремски истории, тези хора, тези герои, тези архетипи съществуват в нашето съвремие по много интересен и странен начин. Този, т.е. стар код, който го имаме ние, по някаква форма съществува действителността. И се замислих върху героите на Алеко Константинов, на един пелен герой като Байганю, герой като Тримата глупаци, като Андрешко, герои, които излизат от фолклора, стават литературни образи и пак се връщат в фолклора. Но те не се връщат в фолклора, те са в нашата съвременност. Тоест, ние ги виждаме в някакви ситуации. И за мен това беше един мост към идеята за традицията, за едновремската история и това, което се случва днес. И надявам се, като човек на изкуството, така и като хора на изкуството, ние точно това да сме се опитали, да сме постигнали като някакъв тип послание. Господин Костов, колко състава участват в концерт-спектакъла? Виждаме усилената подготовка, както казах и преди малко, на студентите от фолклорния ансамбъл към Югозападния университет. Освен тях, кои други ще бъдат на сцената? Танцовите колективи са три, освен на Югозападния университет, фолклорния ансамбъл. Също танцува и нашия състав на Магдана от град София, танцовия ансамбъл, както и клуба, хора, които са любители. Също и танцов клуб Чайка от Бургас. Също така, освен танцовите колективи, има и трима изпълнители, които ще имат изпълнение на живо. Салих Буковян, Милко Бушнаков и Мирослав Юговски. Освен това, има и двама актьори, които са интерпретирани по доста специфичен начин между произведенията, Теодор Папазов и Лили Сучева. Каква ще бъде тяхната роля? Ами те участват в първата част на спектакъла, точно за героите, които каза Петьо. Те имат актьорска игра преди танцовите произведения на колективите. Не всички участници на сцената ще бъдат професионалисти, нали така? Ами, абсолютно. Спектакъл е... Изпълненията в спектакъла са, да не кажа, изцяло от любители. Може би студентите са тези, които са професионално работят, нали, и учат, и танцуват. А иначе всички останали са хора, виждаме, които са любители с много професии. Да. От фолклорните ансамбли, да, в концерт-спектакъла. Как е изграден спектакъла в тези негови три части? Какви са връзките и по какъв начин се осъществява прехода между този музикален танцов разказ? Значи първата част като цяло е една гротеска. Тя говори за дълговечния български образ на хитреца в най-различните му превъплъщения в традицията и в съвремието чрез четири музикално-танцови картини. Вторият тематичен панел или втората част, която е вдъхновена от книгата на професора Албена Георгиева «Образи на другостта», прави един опит за вникване в подсъзнателната страна на подсъзнанието, на това, което е свързано с въображението, с дълбочинното преживяване и е свързано с едни архетипи, като баячката, като жената, която изражда, като царската дъщеря,
която всъщност е момата, която се готви да се ожени, да създаде семейство и така нататък. А пък третия панел, той според мен е така много светъл, много приказен, защото в него се разказва за подвизите на най-така популярния, бих казал, в българската фолклорна култура герой Крали Марко. И три негови истории са пресъздадени чрез музика и танц, като Дани, както каза, актьорите всъщност и певците са разказвачите на едновремските истории, докато музикално-танцовите петна и картини ги коментират. Те пресъздават техния образен свят и пресъздават авторската представа за този свят. Добре ли си кореспондират в този спектакъл героите и изобщо и образите, които ще излезат на сцената от литературата и от фолклора? Преди малко казахте, че те излизат всъщност от фолклора, мигрират в литературата, непрекъснато има някаква връзка, но на спектакъла, на самата сцена, те добре ли изграждат един общ разказ и възстановяват целият този процес на нашата душевност? Значи цялата тази мозайка на историите всъщност е опит да се изгради някаква съвременна творческа представа. Естествено, условието, че това е много субективна творческа представа. Тя е субективна, защото е във виждането на творческия екип, да. Но пък според мен тя има много особена цялост и особена хомогенност, защото показва различни страни от традиционната нормативност и техните особени и специфични проекции в съвремието. Това как ние ги виждаме, това как ние си ги представяме като творци, а и не само това, социалната обстановка, социалния живот, какво ни предлага от тази старина, от тази история. Как виждаме ни историята днес? Точно така, това, което се осъществява като връзка, да, между литературен и фолклорен герой, който всъщност е част от една самобитност. Да, ние виждаме, че при въплъщенията на героите от литературата в фолклора и обратно, те са много естествени в процеса на творците, които изброих, като Алеко Константинов, като Елин Пелин. Там връзката е много естествена. Да, господин Костов, как успяват фолклорните състави, които са на разстояние в различни части на страната, в същото време да репетират и да се осъществяват по такъв начин репетициите си, че да знаят, че след техния танц следва друг и те трябва естествената емоция и продължение да го пренесат и да го оставят на сцената, така че да бъде подето от следващите, които ще се качат на нея. Самата подготовка е доста динамична, доста се пътува и целият творчески екип и режисьор на спектакъл е Георги Гаров, който така изцяло е поел тази част с всички танцови колективи. Като цяло репетираме по-отделно, готвим се по-отделно, като самия спектакъл ще бъде сглобен в цялостния си вид в деня на събитието, през деня. Общо взето всички състави с така доста голям ентусиазъм играят и в различни сцени заедно. Танцорите от Намегдана танцуват заедно с танцорите от Югозападния университет в друга сцена. Чайките от Поморие танцуват с Намегдана. В един момент всичките изпълнители са на сцената, които са над 250, което ще бъде доста внушително за изпълнение. За тях самите това ще няма ли да бъде изпитание, предизвикателство? Те ще успеят да се за първи път всъщност да бъдат заедно и да репетират в самия ден на концерт спектакъла. Това предизвикателство ли е? Притеснява ли ги по някакъв начин? Вие очаквате ли нещо, което да ви... Аз лично смятам, че нашия екип има така доста специфичен, солиден бекграунд в това, да, отношение, защото ние обичаме да се заиграваме с мащабни проекти, с много хора, които се опитваме да обединим в нашата творческа идея. До голяма степен тези алгоритми са обиграни. Трябва да кажем, че съставите се познават прекрасно. Те имат и, имат и други изяви, които са натрупани вече, които са някакво натрупване. Така че, общо взето, този процес е много сложен, но според мен това е един много добре изработен и обигран алгоритъм, което е работата на творчески екип, която е професионална работа. Абсолютно. Като изграждане на музика, като изграждане на сценарии, като изграждане на режисура, като въобще като гледна точка на това как самите изпълнители да бъдат много естествено себе си. Тоест, те играят себе си, те играят нашия живот, живота на българи, играят нашото ДНК. В този смисъл те стоят много естествено на сцената.
Така че от тази гледна точка идеята за професионализма въобще тя някак си отива на заден план. Защото всичко според нас стои и трябва да стои много естествено. Това, което може да се вземе от живота, различни епизоди, етапи, които всъщност трябва да пресъздадат. Вас лично притеснява ли ви целият този процес от толкова много участници, които всъщност трябва да направят един грандиозен концерт-спектакъл, с който да разкажат заедно всички музикално-танцови истории? Ако трябва да съм откровен, нямам никакви притеснения, защото, както каза Петио, с екипа, който осъществяваме този проект, това е пореден проект, по който работим заедно и общо взето нямам притеснения, че това ще се случи като хората. Както вече показахме, репетицията на Югозападния университет, вероятно паралелно се провеждат подобни на другите части, предполагам в зали, където всъщност репетират участниците за големия концерт-спектакъл. Сега ще отидем отново в... Виждаме в момента София Гълбова, отиваме в Югозападния университет, доколкото виждам, в зала, където танцорите от студентите танцори се подготвят за концерт-спектакъла. Здравей, София! Разкажи как протича подготовката, какво ще представят точно студентите от ансамбъла към Югозападния университет. Здравейте! Наистина тук в Югозападния университет студентският ансамбъл провежда усилено своите репетиции, както видяхте. До мен са доцент Георги Гаров, който е сред хореографите и режисьор на спектакъла «Едновремски истории», и професор Николай Цветков, който също е сред авторите на хореографията, и за да ни разкажат повече конкретно за изпълненията на студентския ансамбъл. Доцент Гаров, първият ми въпрос ще бъде към вас. Какви фолклорни региони са представени в спектакъла? Предполагам, че на Пиринският край сте отделили място, но кои други фолклорни региони представяте в този спектакъл? В частта, която се пада на Югозападния университет, на студентския фолклорен ансамбъл, наистина е на основата на фолклорни образци от Югозападна България. Иначе в другите две части има от различни региони на България. Използвам материал, за да пресъздадем образите на другостта, които са нашата цел в този спектакъл. Има образци от Тракийската област, от тракийските региони, има образци от шопските райони. И въобще опитали сме се за да направим пъстър спектакъл от гледна точка на музикален и танцов език, сме се опитали да използваме фолклорни материали от повече региони на България. Доколко се придържате към автентичния фолклор и доколко интерпретирате този фолклор? Значи, спектакълът е сюжетен и тематичен спектакъл, и тук идеята не е да интерпретираме или да покажеме старата традиция, а да стъпим на нея като основа и да създадем едно ново изкуство на базата на старата българска фолклорна традиция. Професор Цветков, вие сте един от хореографите, от екипа на хореографите. Какво е новото в тази хореография и как пресъздавате картината на миналото? Какви емоции, какви чувства, какви усещания искате да провокирате сред публиката? Първо, в спектакъла са включени музикално-танцови картини от различни региони. Новото е, че в спектакъла се интерпретират различни фолклорни модели. От регионални през обредни мотиви до най-съвременни хореографски решения, които има в всички постановки. И какви са емоциите, какви чувства? Емоциите са такива, каквито са зададени към изпълнителите.
Всяка една картина разкрива различни емоционални особености, които ние търсим чрез танцовата лексика, чрез хореографските решения. Така че фолклорът е толкова богат на, на емоции, на танцова лексика. Всеки тълкува по различен начин фолклора и ние се стремим да пресъздадем нашето тълкуване, съвременното отношение към тази старина. Доцент Гаров, към вас, кои са конкретните образи, събития от миналото, които пресъздават конкретно студентите от Югозападния университет в този спектакъл? На студентския фолклорен ансамбъл се пада честа да разкрие, разгърне образа на един много основен герой за Балканския полуостров и съответно за България, и това е Крали Марко. Образа на Крали Марко, пресъздаден в три различни момента от неговото съществуване, неговия образ. Първия момент е така Крали Марко и сватбите на кралче Манаилче. Втория момент е Крали Марко оставя хубава Елена. И третия момент е свързан с историята за трите синджира роби, които Крали Марко освобождава. Това са мотиви, взаимствани от фолклора, от песните, от Марковски епос, от типическите песни за Крали Марко, които песни, между другото, ще бъдат изпълнени на живо от солистите в нашия спектакъл — Милко Бушнаков, Мирослав Юговски и Салик Буковян. Тези песни, тези истории ще бъдат разказани чрез певците по старинния епически модел на музициране и на разказване на тези истории. И след това ние със студентски ансамбъл се опитваме да пресъздадеме духа на съдържанието на тези песни. Успяха ли студентите, по ваша оценка, вие сте и преподавател в Югозападния университет, да се докоснат до този дух, да го усетят? Във всички случаи студентите се потопиха много дълбоко в тази материя, защото ние се погрижихме, разбира се, те да са наясно с тези сюжети, погрижихме се те да познават тези песни, тези приказки, легенди, които са за Крали Марко, и създавайки вече хореографското произведение на основата на тези сюжети, е неминуемо участниците, изпълнителите да се опитат да влезат в образа, който трябва да пресъздадат. Професор Цветков, един такъв въпрос към вас. Защо е нужно да се връщаме към миналото на българина? Какво търсихте там? Патриотични чувства или по-скоро търсихте духовните ценности на българина, които са ни нужни и днес? Търсим всичко. Фолклорът е богат, такъв спектър, че той няма разкриване. Той е живата старина, това са корените ни и за това ние трябва винаги, особено хора, които се занимават с интерпретиране на изкуството на фолклор, на основа на този фолклор, за нас това е извор на нови идеи, на нови провокирания, да търсим, да откриваме, да преоткриваме. Така че това ни дава основание да бъдем горди като народ, да запазим идентичността на нашата фолклорна култура и като народ да се съхраним. И към вас същия въпрос. Как студентите приеха темата едновремски истории? Оценката за усещанията им, за чувствата им? Нашите студенти имат богат опит на такъв тип спектакли. Това не е първият спектакъл, който реализираме с студентския ансамбъл и с екипа, целият екип на този спектакъл «Едновремски истории». Така че те имат опита, когато ние разкрием същността, разкрием тълкуването, разкрием танцовата лексика, танцовите модели, те са хора, които се занимават с това и се обучават да бъдат такива. Така че те са наясно с интерпретацията и внушението, което трябва да дадеме на публиката чрез този спектакъл. Репетициите продължават. Как се включват студентите с останалите, в репетициите с останалите състави? С няколко думи само. С тези състави ние работим отдавна. Ние сме партньори. Техните ръководители са завършили нашата катедра.
и няма абсолютно никакъв проблем да правим заедно, да пресъздаваме, да създаваме изкуство и да се получава според мен един доста добър спектакъл на сцената на НДК. И имам удоволствието сега да поканя зрителите с добре дошли на нашия спектакъл «Едновремски истории» на 29 май от 19 часа в зала 1 на НДК. Много ви благодаря за участието. Ние оставаме сред атмосферата на изпълненията на студентския ансамбъл в Югозападния университет, след което отново се връщаме в студиото. Благодаря на София Гълъбова и нейните събеседници, доцент Георги Гаров и професор Николай Цветков. Изключително красиви изпълнения, много художествени образи, емоции. Усеща се и разказа, който върви докато самите студенти играят и танцуват. До каква степен обаче господин Кръстев е удачно и трябва да се интерпретира и да се променя тази старина, за която говориме тази вечер в студиото, за да бъде творческа интерпретация, без да се намесва в частта и на промяната? Значи, тук влизаме в едни много дълбоки естетически категории, но аз изхождам от тази позиция, че всяко едно констатиране на някое явление като старина или като културно явление, то вече е интерпретация. Да. Тоест това, което ние знаем за старината, тя е вече интерпретация. И наистина ние виждаме нещо много красиво. Виждаме, както се казва, един финален етап, но той е подготвен от един много дълъг звукозаписен процес, един дълъг процес на правене на музиката и ангажирани хора като Маргарит Русев, на който е саунд дизайна, хора като Каме Михайлов, Лъчезар Стаматов, Цветомир Цачев, Мирослав Юговски, певиците Кинче Вълчева, Димана Боянова, Милена Увалиева. Това е един екип от музиканти, които в един сравнително дълъг период така създаваха музиката. Музика, която според мен също така съчетава много-много старинни елементи в музицирането, в инструменталните практики с много съвременни средства на композиране и на създаване на музиката. Даже в един момент имаме един колаж, който е теренен запис, записан на терен от жени, които пеят и го вкарваме в една съвременна звукова среда. Така, това са едни много интересни стадии в целия творчески процес. Една така много сладка болка, би го казал, едно много такова специфично нещо, така усещане за създаване, за раждане и за нещо, което слава Богу, надявам се, така в неделя да видим на сцената на НДК. Със сигурно ще усетите резултата и ефекта, който ще предизвикат всички тези изпълнения. Господин Костов, колко време отне подготовката на този концерт? И то по някакъв начин беше ли повлиян от пандемията, която ни прикова, която затвори културни институции? Просто говоря така, защото най-вероятно много бързо са се изкупили билетите. Хората очакват и са жадни за подобни изяви. Особено такъв спектакъл от такова ниво. Да, така е. Идеята за спектакъл още от 2019 година, още от тогава активно работим върху реализацията на този проект. Той беше планиран за 2020 година, май месец. По стечение на обстоятелствата, които казахте, той беше няколко пъти отлаган във времето. Нямаше как да върви репетиционния процес, да го реализираме в такъв мащаб в НДК. Но пък през това време получихме една много важна подкрепа за нас от Министерството на културата, които дадаха своята финансова подкрепа за реализацията на спектакъла. И общо взето сцените бяха започвани още през 2020 година, се градеше за реализация. От тогава няколко пъти спираме и общо взето в последните вече 4-5 месеца много активна работа. Вече ще успеем да го качим най-накрая на сцена. Наистина интересът е доста голям. Зала 1 все още има останали места и билети, които са в мрежата на да си направим и реклама. Който желая да дойде на спектакъла, добре е дошъл. Все още има билети, но интересът наистина, както казвате, е доста голям. Ентусиазма и сред участниците е доста голям и доста колеги ще дойдат да го гледат, доста състави колективи. На вечерието на 24 май
представяме концерт, спектакъл, едновремски истории, обръщаме погледа към нашия фолклор, към творчеството съвременното, към начина по който може да бъде възстановяван, интерпретиран, представен на подобни концерт-спектакли. Според вас, каква е ролята на съвременните творци за съхраняване на културата ни? Доста съществена е ролята, защото именно съвременните творци са тези, които чрез техните интерпретации се разкрива фолклора. И ролята е и доста отговорна. Много е важно да с материята наистина да имат достатъчно и знания, и изследвания. Господин Кръстев, как трябва да се съхранява в навечерието на 24 май в този контекст, когато всъщност обръщаме поглед към българската култура, към просветата, към традициите, към всичко това, което ни отличава и ни прави българи? По какъв начин трябва съвременният творец да възприема тази? Аз мятам, че спектакъла представя един много естествен вариант на съвременно съществуване на форми на културата. Да. Тоест, той представя идеята на хора, които живеят, работят други неща, но ги обединява интереса към българската музика, интереса към българските традиции и съответно интереса към изкуството. Тези хора заедно просто показват и правят неща. Това са естествените процеси в българската култура. Надявам се винаги държавата да има сериозна политика към културата и към културните традиции и към културата като инвестиция за бъдещето. Но много е хубаво човек да вижда това нещо като естествен живот, като естествено желание на хората. Може би това е нещото, което лично мен най-много ме инспирира и ме вдъхновява в навечерието на такъв празник. И в навечерието на такъв празник какво ще пожелаете на зрителите, а и да ги поканим отново да бъдат част от публиката в зала 1 на НДК? Добре са дошли. На 29 май още веднъж да кажем. 19 часа, зала 1 на НДК. Концерт-спектакъл, едновремски истории. Добре са дошли да се насладят на нашето изкуство, на всичко, което правиме толкова дълго време. И в навечерието на един такъв празник, може би, трябва да обърнем поглед към това, към нашата духовност, към богатите ни традиции и към това, че ние сме едни от един народ, който има с какво да се гордее. Духовността идва от нейните корени, от нейната традиция, което всъщност проправя мост и към едно по-интересно и по-красиво бъдеще. Ами аз лично се надявам да е така. Наистина има много светли страници от историята на България и може би най-светлите са тези, които са свързани с днешния ден, защото те дават един много широк хоризонт напред, хоризонт за развитие, за интелектуално развитие, за просперитет, който в основата на който е всякакъв друг просперитет. Тоест знанието и науката са в основата на икономиката, в основата на обществото и неговото така израстване. И смятам, че в този смисъл наистина така. Надявам се ние да наследяваме тази традиция. И аз се надявам. Благодаря ви за участието в Линия култура. Така се разделяме. Приятна вечер. Останете с програмата на БНТ 2.